Здравейте от студиото на Carnival Kids, където снимаме всички наши прекрасни дрежки и днес ще ви прочетем няколко отзива от наши доволни клиенти. Невероятно обслужване. Усмихнахте едно дете, казва Христина Шегева. Много оригинални и качествени дрежки на достъпни цени. Препоръчвам на всеки. От Вероника Томова. Продължаваме с отзив от Силвия Колева, която казва: Carnival Kids е любимият ми магазин, където винаги намирам това, което търся. Атрактивни детски дрехи с отлично качество и уникални цветови комбинации. А Кари Рангелова споделя: дрежките са много удобни, хубави материи и дъщеря ми много ги харесва. А рокличките са и любими и не ги сваля. И един последен отзив от Флавия Тодорова. Впечатлена съм от разнообразието, което предлагат както във физическия магазин, така и онлайн. Страхотно качество, достъпни цени, модерни дрехи и аксесуари. Често пазаруваме и за двете си деца и винаги сме оставали много доволни. Препоръчвам ги на всички. Благодарим ви за отзивите, хубавите думи. Вие ни помагате да ставаме по-добри. Споделете ни вашето мнение в коментарите.